Здравейте, казвам се Вероника и съм част от екипа на Creditport. Добре дошли на нашия канал, където ще можете да се запознаете с различни информация, както за финансирането и за кредитите, така и за застраховките. Днес ще разгледаме темата за финансовата криза. Какво е финансова криза? Кога се появява? Финансовата криза е икономически цикъл, който може да засегне всеки един човек. Тя често се появява, когато бъде нарушен баланса между ресурсите и нуждите за тях. Може да се появи под формата на внезапна загуба на работа, оттам идва неспособността да бъдат заплащани дълговете. Разбира се, може да се появят и различни икономически събития, които също могат да доведат до финансова криза. Как да разпознаем финансовата криза? Финансовата криза можем да я разпознаем по няколко начина. Първият е неплатежоспособността ни, когато ние не можем вече да заплащаме нашите дългове. Когато намалят нашите доходи, това може да се случи от рязка загуба на работа или просто доходът, който получаваме, рязко да намалее. Не е задължително да оставаме без такъв. Когато нашите дългове започнат да нарастват, ние вече не можем абсолютно да ги заплащаме. Ако нямаме резерв, ако нямаме спестени средства, които да ни помогнат при възникване на ситуация с извънреден разход, това също може да ни е знак за настъпване на финансова криза. И вече когато сме в състояние, в което ние не можем да покриваме нашите основни нужди, да заплащаме нашите основни сметки, да не ни остават сума за храна и нашите основни разходи, това вече е наистина знак, че ние сме в финансова криза. И как можем да се справим с финансовата криза? Какво да направим, когато вече сме разпознали тази финансова криза? Първата ви стъпка е да се съставите един списък с вашите приходи, разходи и дългове. Този списък ще ви покаже една много ясна картина и ще можете да видите коя е проблемната област. След това следва да направите един реалистичен бюджет, да приоритизирате какво е необходимо да бъде заплатено и не може да бъде отлагано. Това ще ви даде възможност да управлявате вашите приходи. Другото нещо, което можете да направите и е задължително да направите, е да свържете с вашите кредитори. Да ги помолите за удължаване на сроковете, да ги помолите за алтернативен погасителен план. Повечето кредитори имат такъв тип планове и могат да съдействат. Една от стъпките, които можете да предприемете, е да проверите дали не разполагате с активи, които можете да използвате. Също така е важно да направите консултация с финансов специалист, с финансов брокер, който може да ви даде ценни съвети как да излезнете от положението, в което се намирате в момента. Може да ви даде интересни стратегии как да се справите с вашите дългове и с него да съставите един план за управление на вашите дългове. Стресът не по-малко влияе на излизането от една финансова криза. Когато изпаднем в такова състояние, е желателно да намерим различни методи и начини, с които да се справим с стреса, тъй като той може да не запази нашият ум бистър и съответно да ни попречи в това да видим как можем да излезнем по-лесно от тази финансова криза. Затова справянето с стреса е не по-малко важно от всичките останали изброени неща до момента. И когато вече сте излязли от тази финансова криза, тогава можете спокойно да съставите един списък, да съставите един план за вашето бъдеще, да помислите как бихте могли занапред да инвестирате и да спестявате разумно. Благодаря ви, че бяхте част от това видео. Благодаря ви, че изгледахте темата финансова криза и как да се справим с нея. Ще ви помоля в коментар да споделите как вие се справите с финансовите кризи и как ги разпознавате, за да не стигате до дълбока финансова криза. Приятен ден от мен!